Понякога мечтаете ли си сутрин да се събудите, но вместо да се облечете за работа, да се качите в колата и да се набутате в сутрешното задръстване, да хванете куфара и да отидете на дълга и заслужена почивка, но и някой да ви замести без шефа ви дори да разбере, така че да получавате заплатата си, какво би било, ако можем да бъдем на две места едновременно? Вече сме клонирали овце, крави и дори маймуни. Ако ви се предостави възможност да се клонирате, ще го направите ли? Може да споделите в коментарите. Клонинга ни ще има ли нашите спомени, чувства и емоции? Останете до края на видеото, за да разберете. Клонирането е възпроизвеждане на генетично идентично копие на организъм. Навярно по-голямата част от вас знаят за клонирането на овцата Доли от 1996 година. Процес, при който учените взимат соматична клетка от възрастна овца и я поставят в яйцеклетка, от която предварително е премахната цялата ДНК информация. Това е първият бозайник, създаден чрез ядрен трансфер на соматични клетки. Но знаехте ли, че експериментите в клонирането започват още в края на 19 и началото на 20 век? Ханс Дриш е германски биолог и философ, известен с пионерските си изследвания в областта на ембриологията и теорията за органичното развитие. Един от най-значимите му експерименти е изкуственото раздвояване на ембриони при морските ралежи, проведено през далечната 1885 година. Работата му с изкуственото раздвояване на ембриони постави основите за бъдещи изследвания в областта на клонирането и изкуственото размножаване. А през 1938 година Ханс Шпеман прави първият опит за клониране, като използва саламандър. Първият успешен експеримент за клониране на виш организъм е през 1953 година, извършен от Робърт Брикс и Томас Кинг. Те успешно пренасят ядрото от ранен ембрион на попова лъжичка в яйце на жаба, от което предварително е премахнато ядрото, демонстрирайки ядрен трансфер при земноводните. В днешно време клонирането е изключително напреднало и до момента успешно са клонирани множество бозайници, като например крави, котки, кучета, коне, зайци, плъхове, а съвсем наскоро и маймуни. Въпреки това учените най-често правят копия на клетки или части от ДНК за изследователски цели. Но какво ще се случи, ако един ден решат да започнат с клонирането на хора? Изглежда, че някои организми са по-сложни за клониране от други. Например, кучетата са били по-трудни от котките, а плъховете дори по-трудни от кучетата. Но до сега най-трудно е било да клонират примати. Хората също са сред най-трудните и предизвикателните. Но е възможно. Това ли е следващата стъпка? Ако сте първият клониран човек, вашият клонинг ще бъде ли ваше точно копие? За съжаление, ще трябва да ви разочаровам, като ви кажа, че вашият клонинг ще бъде не само тотално различна личност, но и ще изглежда по различен начин. Ето, например, колко си приличат едноячните близнаци. Може би на пръв поглед няма да забележите, но те също се различават. Единият може да бъде по-висок и дори да има родилен белег. Макар да не забелязваме голяма разлика при клонираните животни, като овцете, когато видите своят клонинг, веднага ще забележите, че не изглежда по същият начин, тъй като ние сме повече от генетичен код. Нашата същност, поведение и дори визия зависят от средата, в която сме израснали. Може да направим точно копия на нашите гени, но няма да копираме нашите спомени. Клонинга ни ще има тотално различни спомени, чувства и емоции, изградени в зависимост от средата, в която израсне. Точно така, вашият клонинг няма да бъде на възрастта, на която сте в момента. Ще трябва да го отгледате преди да достигне тази възраст, ако някога я достигне изобщо. Тъй като клонингите често имат здравословни проблеми, много е вероятно да имат дефектно сърце, дроб или дори мозъчно заболяване. Например, Доли е развила артрит и е имала белодробно заболяване. Изследванията също така показват, че клонингите имат по-слаба имунна система и по-висока честота на заболяванията, които вероятно се дължат на генетични аномалии и дефекти, които се появяват при процеса на клониране. Също така, клонираните животни често показват признаци на ускорено стареене, така че има вероятност вашият клонинг да остарее много по-рано от вас. Въпреки това, не всички клонирани животни показват значителни разлики в процеса на стареене, в сравнение с естествено родените животни. Клонирането на сложни организми като хората е изключително трудно поради множество генетични и епигенетични фактори. Висок процент от опитите за клониране водят до неуспехи. Или ембрионите не се развиват,
или клонингите се раждат с тежки аномалии. Едно от най-големите предизвикателства е справянето с генетичните аномалии и дефекти, които се появяват по време на процеса. Макар че през последните 5 години напредъка е много голям и клонирането на животни се превръща в масова практика и започва да става все по-достъпно дори и за обикновените хора. Учените дори вече работят върху клониране, съчетано с генни модификации, чиято цел е да направят животните по-резистентни към определени болести. И все пак за момента клонирането на хора е незаконно почти навсякъде. Въпреки това, от време на време може да чуете за група учени, които твърдят, че успешно са клонирали човек. Но без доказателства, които да потвърдят това, клонирането на хора остава в света на научната фантастика. Ако целта на клонинга ви е била да работи вместо вас, за съжаление едва ли ще се случи без да бъдете разкрит. Но възможно ли е да подобрите себе си, подобрявайки собствените си гени? Това е въпрос за бъдещо видео. Не забравяйте да харесате видеото и да се абонирате за канала. Също така може да го споделите, за да достигне до повече хора. Ако имате интерес към теории за апокалипсиса и някога сте се чудили дали човечеството ще оцелее, ако Земята се сблъска с черна дупка, може да гледате видеото пред вас. Благодаря за вниманието и до следващия път.